Какво става, хора? Аз съм Слав и днес ще направим един много интересен клип, тъй като много хора и приятели ме предизвикаха да го направя именно един много интересна игра. Вектор. Наистина много се разчу по едно време и наистина тук малко проблеми, но оправяме се. Трябва да се инсталира това. Ще махна пръстите от клипа, а за интро ще помисля може би следващия епизод. Затова сега няма да имам интро. Добре, щом е готово, значи мога да стартирам апликейшена. Право ще направим. Може би ще прави try not the love challenge в бъдеще време, тъй като са интересни и аз поне така мисля, че try not the love challenge е наистина, но играта не иска да ми се изтегли. По-скоро като се изтегли не ми дава да я пусна. С това може би ще се изтеглим нещо друго. Не знам какво. Наистина. Може би ще е Temple Run. Просто наистина не знам какво да си изтегля за в момента, просто от... Да. Моля ви, колкото и тъпо да звучи, че съм дете, не е никак интересно да ми се подиграват, тъй като всички хора, които ме хейтят и спамят, наистина ще бъдат изтрити. Затова, може би ще направя влог около 1 часа или след няколко часа, но ето намерихме хубава игра именно Piano Tiles, тъй като тя е много, така казано, инсталирана в света, е много добра игра. Тук малко. Но разбира се, клиповете ми, казвайте ми на какво да снимам, може би, защото нямам много идеи за в момента. Но колкото да е, толкова. И за малко ще спра на пауза. И здравейте отново, както виждате, Piano Tiles се инсталира, сами казвам, ще оставя линк долу за Facebook и така нататък. Следващи клипове, но ще играем Piano Tiles, първи епизод. Много ви благодаря, че наистина подкрепате мен и канала ми, тъй като наистина може да съм дете, но просто имам възможността да снимам. Понякога и почваме с първата песен Little Star. Да, разбира се, тук. Така, ще изиграем още 3 игри. Още една игра. И малко по-малки. Това ще се опитам да направя поне 300. И извинете за малко, тук спря клипа, така че ще почне една нова игра, без да искам наистина. Направих пауза.
пауза. Ще направим още една игра. Извинете за по-дългия клип, наистина днес, но това е последната вече. Това е последната игра. Ако се чуете защо съм толкова зле, от много време не съм го играл, така че не ми се подигравайте. Затова в следващия епизод може би ще направя някакъв... може би Train of the Love Challenge ще направя, но не се знае за сега. Може и някой влоговица да направя, така че за сега аз съм Светослав. Аз съм Светослав Pro Gamer Варамов и за сега от мен чао!